Здравейте, аз съм Деси. Днес ще ви покажа какво правя вечерна рутина. Първото нещо, което виждате, че правя е да си играя с тази топчица, малка. За Блю се казва. Чакайте, не знам как ще виждате. Не знам дали ще ме виждате. Добре, няма значение, сега ще игра малко. Следващото нещо, като правя, съм да оставя камерата. Да смажа с този крем на ръцете. Чакай, не дам на лъжата. Мляко за след слънце. Не знам дали сега го виждате огледално. Мисля, че го виждате огледално и не съм сигурна. Първам си на ръцете. Виждате ли? Ето. Сложих се ръцете. Ето как изглежда, когато се размаже. Става безцветен и е много хубав. Съжалявам, че направих тази блъцка. Още хора. Ох! О, так се. Шик-шик-ша, шик-шик-ша, чин-чин-чан, чин-чин-чан, пара-пара-мам, бум. Става за лице. Ето вижте какво пишем. Ще оставя малко време, за да ми попият ръцете. Ето, прочетете, за да можете да видите колко е хубаво. Чакайте малко. Чакайте малко. Ето мляко за след слънце, допълнителна грижа за ваш. Ето. Тук пише без парабенти и отсветители, това е вярно. Не отсветява никак кожата. Има хипопотамче и едно зайчице. И тук пише... Чакайте, че не фокусира добре. Не фокусира добре. Тати, чао! Да спускаш. Чао, тате! Трябваше да кажа чао на тате, той сега учила на пакет. Добре, да продължаваме с клипа. И така, сега се опитам да го фокусирам. Чакайте, дали чуваш го видите по-добре. Не фокусира изобщо добре така. Само далеч. Добре, че екстракт от аловея. Каквото знаете. Ето екстракт. Чакай, дали ще стане така? Чакай. Да, така става. Чакай. Така ще виждате. Предполагам. Много.
Добре, пише екстракт от алоe вера, няма значение. Щом не се вижда, значи не се вижда. Ето ми е лампата. Ще изкаже кружката. Ето я, кружката. Много е хубав. И да почнем към следващата стъпка. Следващото нещо, което правя е трябва да някакви картинки в Flutter. Речем, чакайте. Ето. Към. И правя картинки, после ще ви кажа, ще ви купа времето. Чао! Така, готова съм с картинките вече. Ето ми е картинката. Меченце на леко с 3 възглавни и 2 лепенки. Тук съм сложила. Слагам се вътре, хоп. Руките съм ги подарявала, изнасяла, пращала и така нататък. Следвам лампата и много обичам да си играя на телефона. Сега ще го включа. Чакайте, че става. Имам няма батерия, но нищо. Ето към кръмчето, много хубавичко. Ох, много е нежничко. Аз си обичам. Втори път го имам. Боже. Ако имате този крем, би трябвало да знаете, че първо се разклаща много хубаво. Опа. И после си слагам да нека си кажа. Аз винаги вечерта правя, когато си лягам. Тук се намазвам с сапунче, тук също. И измиям с вода. Да мога да почистя лицето си. Но после се разбързвам веднага. Наистина. Сега ще играем тази игра. Тези картинки са много сладки. Ще ви покажа как се скопява. Това е червичко. Това е там, където се слага дървата. Това е горната част, като беседка ще стане. Слагаме тръбата вътре. Слагаме тръбата вътре. Ето беседчица. И ето катеричката. И бебето катеричка. Сега ще ми е много трудно да го покажа. Но се опитам. Ето. Но няма нищо. Ами,
това беше клипа за сега. Желам, че е тук кратък, повече няма да видим колко секунди сме го направили. 10 минути. 28, 29, 30 станаха минутите и чао!